и свърши времето. Сега да окая, ама сега Жани, сега средното и средното. Ама аз не можахме да вкаем поне малко. Ай, направихме го малко, ай средното. Но бе лесно. Това е средно. Дай малко назад. Така пак сега. Това. Сега с най-голям. Спусни се. Чак. И загаси малко. Добре, сега ме да слезеш. Сега с голямото конче само не ме види, защото тук се качвам. На мой ма вземе тя. Храни, вчера паднах и ударих си око. Ти давай. Доста. Пусни се, ма. Вчера паднах ми с